Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Първо ниво, което ще играем е Polo Fight No Heart и трябва да бъда много внимателен, понеже ето тези пичове се движат. Оле-ле, няма що. Така, чакай, мога да те използвам като щитче. Оу! Така. Сега обаче трябва да те разкарам вече от себе си. Стой, не. Всъщност може да ми помогнеш още мъничко. За жалост обаче аз те разкарах от тялото си. Този тук го убих. Оу. Тук имаме двама. А сега. Така. Детето го измамих. Чакайте. Минавам напред. Не назад. Така и този скочи. Кръкът му се завря в главата ми. Оле-ле, мале. Какво се случва тук? Оу! Ръката глична във въздуха. Минах го. Харпун из хир. Някъде горе има харпунче. Чакай. Хоп! Виждам го. Така. Бутнах стола. Ей! Как ме хвана точно преди финиша? Следващото ниво е Rope Swing на някакво изследователско място. Оу! Тука колко гадно скочих само, но все пак го направих. Оле-ле! Скачаме тук и... Финиш лайн може би? Точно така! Добре дошли в училището за Jetpack. Нека видим и какво представлява то. Опа! Мале! Ама то тук има и капани. Нали уши училище, бе? На какво ме учат? Как да умирам по-бързо ли? Чакайте. Минахме през това и край. Следващото ниво се казва Dangerous Adventure. Това малко ми напомня на Temple Run. Оле-ле, къде отивам? Сега бавничко. Бавничко. За да не умра. Така. Супер! А сега какво? Какво трябва да се случи? Ще дам назад. Оу! Къде отидох аз, бе? Унищожи стената. Бум. Унищожих я. Тук ли трябва да падна? Дап. Не, минах твърде бавно. Ама ще е много яко, ако този дядка този път обаче не ми попречи. А, ето така. Перфектно. И сега, газ до дупка! Оу! То това е възможно ли изобщо, бе? How far can you go? Нека видим. Хайде, деденце! Опитам се назад, обаче и назад не мога. Оле-ле! Опа! Добре, намерих как да се мърдам напред. Мале, това въже безкрайно ли е, бе? Хайде! Все едно риба, която се опитва да избяга. Давай! Виждам финиша! Не! Не се предавай точно сега! Хайде, дядо, ти можеш! Готово! Minecraft Quiz. Кой е създателят на Minecraft? Естествено, че Notch. Така. Тук има харпун. Демит, добре, че не сбърках. След това... Кое е по-добро, Gold или Diamonds? Естествено, че Diamonds и за малко да скоча при Gold-а. Така... изгубих един крак обаче. Няма що. Последен въпрос. Коя ябълка е по-добра? So easy. Няма що. Щях да умра поради некадърно направеното ниво. Време е да хвърляме и малко мечове, понеже от доста време не съм хвърлял. Така. Вих двама вече. Оле-ле! Останаха ми само два меча. А мога ли да си ги взема тези? О, добре. Взех си ги. Ето така. Ето той там обаче ще ми е малко труден. Защото е много, много далеч. А геройчето ми изглежда, че не е яло. Каква глава само! Сега назад. И имам два меча. Не мога да... хванах го. Така. Назад. Ху! Йес! После имаме Epic Neon Bow
фол. Колко много ме улесника само. Без крака е много по-удобно. Само сега да не умра. Така, да внимавам и да не си откъсна ръцете, че тогава вече ще стане невъзможно. Хоп, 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 хоп. Ей, баджаци! И вас трябваше да ви няма. Ай! Добре! Вече съм като някаква топка. Но все пак спечелих! MLG Bottle Flip. От няколко епизода насам не съм правил Bottle Flip, така че нека пробваме. Тук отключих нещо. Какво е това? Аз обаче не съм дошъл да спечеля, а съм дошъл да хвърлям бутилки. Нека видим къде ще изпратя тази, така като гледам никъде. Няма що, дори не застана правим. Добре, качвам се с едно нагоре. Тази се завъртя на обратно. И... А сега пак назад. Удариха се. Ще успее ли поне една да отиде на MLG? И тази да малко да отиде на хак. Направихме MLG! Нека се пробвам и на лол. Вече ми дава да спечеля. На хакер? Добре! Интересно. Доста яко застана. И последни две! Не успя да застане на лол. Тук... Ах! За една бройка ще отново да изхвърчи нагоре. И... Бум! Ще отиде ли още една на MLG? Не! За толкова не ми стигна да кача две бутилки на MLG. И като за финал на днешният епизод ще завършим с още един полуфайт. Така. Сега обаче искам да застана тук. Ей, да му се не види, не се получи работата. Деденце, идвам при теб. Чакай малко. Съжалявам. Трябва да му избия на този катаната. Махнах я. Този не видях къде е меча. Ето го. Така, и той е на земята вече. Оу! Жени бе! Опасна работа са! Как я убих, така и не разбрах. Добре. От тука идвам при дядо Коледа. Такова нещо до сега не съм играл. Изглежда доста интересно. Проблемът е обаче, че... как си знаех, че така ще умра? Еми до тук ще приключвам с този епизод, надявам се да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте, бай бай!